Още един FIFA 23 драфт, но само преди да започнем, ако искате още много драфтове и не само като цяло FIFA 23 контент, може да цъкнете по едно палче нагоре, също така новите в канала, първо добре дошли, може да се абонирате, цъкнете червения бутон абониране или subscribe, зависи на какъв език ви е. И двете неща отнемат няколко секунди, но по този начин помагате много, евентуално и видеото да достигне до повече хора. И още нещо много важно, в Instagram вече има и втори giveaway, подарявам FIFA 23, също така все още можете да участвате в giveaway за слушалките. В момента виждате инстаграми на вашите екрани, има и линк в описанието. Ако се търсите игри на много ниски цени, можете да поръчате от G2A, първият линк в описанието. Когато вземете нещо през този линк, така ми помагате и на мен, за което съм ви много благодарен. Има игри за компютър, PlayStation, Xbox, а също така има и PlayStation Plus. Ако решите поръчате, преди това гледайте дали играта може да се активира в България, след това ще получите код, активирате го и цъкате. Добре. Взимам джойстика и направо да влизаме в този драфт. Да видим какви играчи ще ни пусне този път. Все още не съм играл с Мбапе и Неймар в FIFA 23. Нямам търпение да видя как са тези карти по време на матч, така че няма какво повече да се мотам, няма какво повече да плямпам. Айде, започваме. Така, 5-2-1-2, 4-2-3-1, 3-4-1-2, 4-3-2-1. 4-3-2-1 изглежда доста атакуваща. Интересно. Дали тази формация да избера? Рисиема. Интересно е, че също така няма крила. Ако ще им път кажа, че е интересно. Или пък 4-2-3-1 лайт, защото тук имаме и крила, и кам, и нападател, но от друга страна ми изглежда малко защитна. Но така, ако направя някакви по-откуващи тактики, айде 4-2-3-1 лайт. Може да пусне по-интересни играчи, не с друго. Капитана! Капитана! Три карти, герой човек. Донован, може би? Люмберг? Тук се колебая. Аз хубаво се колебая, но искам да ви кажа още нещо. Този момент, докато вие гледате видеото, аз съм наживо в Трово. И да, след като изгледате видеото, ако сте да гледате и стрима, можете да дойдете. Трети линк в описанието. Много от вас дори не разбират, когато пускам стримове в Трово, а днес са първите награди от Food Champions квалификацията. Ще бъде много интересно, така че още един път казвам, след като изгледате това видео, ако искате, елате я на стрима. Трети линк в описанието. Така, Донован Люмберг. Донован е 4-4. Бърсе. Няма много agility, има финишинг. Люмберг е ляво крило, също с аутсайд. 4-4. Малко повече agility имаше. Тук въпросът е Донован или Люмберг. Люмберг ще помогне повече за кемстрикто и заради това го избирам. Премьер лиг човек. Така, нападателя. О, още карти. Фурлан! Човек, много исках да играе с тази карта. Нека да видим всъщност и двете карти, герои. 4-3, но мисля, че тук трябва да избера Фурлан. Просто не трябва да се чудя, човек. Фурлан е с 4-4. Вау. Напишете в коментарите, дали според вас Фурлан трябва да има 5 weak foot. 87 ускорение, 85 sprint speed. Очаквах повече agility. Но финишинг 90, shot power 91. Представете си новия power shot с Фурлан, човек. Леле. Добре, взимаме го. 100%. До този момент... Ла Лига герой и Премьер Лиг герой, но и двамата естествено са напълно кемистри за момента. Дясно крило, тук нямаме май нито от Ла Лига, нито от Премьер Лиг. Точно така, може би ще взема просто най-бързия за супер съб, защото не вярвам някой от тези играчи да остане титуляр. Айде, взимаме този. Кам! Може ли да ми пусне икона? Още карти герой, човек, Демси този път. Може би си спомняте на миналата FIFA колко си сгубих с гарантираните карти герой SBC-то. Мисля, че два пъти ми го пусна, не един път. Гомес. Гомес е също така 86 пейс и е Ла Лига. Може би ще имаме повече играчи от Ла Лига. Айде ще вземем Гомес този път. Така. CDM. Имаме от Ла Лига, имаме и от Премьер Лиг. И двама са португалци, между другото. И сега се чудя, може би все пак от Ла Лига, защото вече имаме и кам от Ла Лига. Вземе Карвало, въпреки че като видя пейса, мама мия. Другия CDM. Така. Тук пък от... не, има още един от Испания. Дилени, добре. Явно Ла Лига отбор. Даже е напълно кемистри. В момента Карвало не е и дясното крило, но както ви казах, дясното крило ще си е супер съп. Няма да останете титуляр 100%. Централен защитник номер 1. Имаме от Ла Лига даже двама. Взимаме Испанеца. Другия до него. Може ли от Ла Лига? Може. Супер. Така. Добре. Трябва да правим кемстрип на Карвало или просто го сменим с друг играч. Васкес. Много добре. Продължаваме с Ла Лига играчите. Да, не са най-добрите карти, но кемистрито е важно.
Тук мисля, че нямаме от лавалира. Точно така, но имаме испанец. Той ще е на... А, само на едно кемистри. Окей, Чилуел. Той още не е на позиция, не знам защо го гледам. Да, тук ще вземем Грималдо. И сега вратар. Вратар от лавалига. Терштеген? Не, но все пак имаме такъв вратар. Как кемистрито? 29 от 33 без резервите. Това е много добре, бе. Навас. Алисън, мале, колко висок облак. Страхотно, страхотно, страхотно. Взимаме облак. Идва на вратата. Малко падна кемистрито, но нищо. Това ще го оправим. Трябва ни ляв бек от лалига и дясно крило също от лалига. Втората резерва. Белерин. Ето го левия бек, бе. Идеален. Идеален. Не е с много пейс, но за кемистрито ще помогне. Плюс 2 стана 30 от 33. Така, така, така. Жорди Алба още по-добре. Взимам го. Така, кемистрито не се променя, но ще е по-добър от 80 рейтинг. Тук, тук, тук. Айде, няма ли някакви по-така вау играчи? В случая няма и супер салове. Между другото, трябва ни все още и дясно крило титуляр. Взимаме този и продължаваме. Добре, тук виждам доста играчи от лалира, четирима даже. Но не и дясно крило, човек. Не и дясно крило. Трябва ни малко повече пейс в центъра. Взема първия и той ще смени Карвало. Ето така, продължаваме. Не, че този беше много бърз, но все пак. Лукас Мора, дали втори пореден драфт той ще е нашият страхотен супер съп? Ами, така изглежда. Взимаме Лукас Мора. И продължаваме. Добре, Лозано. Още един страхотен супер съп. Поне супер съповете мисля, че са готови. Така, така, така. Ей, Килиан Мбапе, Неймар. Дори да са супер съпове, човек. Поне да са в драфта. Тук имаме десен бек. Той не ни трябва, нали? Да, не ни трябва. Там имаме Васкиес. Кой да взема тук? За него може би. Да, взимаме го. Следващия, следващия. Имаме от Испания. И отново човек само на тази позиция ми пуска. Десен бек след десен бек след десен бек. Предполагам отново десен бек от лалига сега. Не Феран Торес, ами ще го взема, не че е титуляр, още двама. Централен защитник от лалига, но аз имам вече играчи на тази позиция. Имам и вратар, общо взето няма значение. И последният, може да е много голям играч, много високо рейтнат, не може. Окей, добре. Менеджера, очаквам той да вдигне малко кемистрито. Видим дали това ще се случи. Първия не го вдига, втория не го вдига и третия не го вдига. Човек. Добре бе, може ли да не ми пусне нито един от лалига, човек? Или поне испанец? Какъв е шанса? Какъв е шанса? Добре, кемстрип най-вероятно ще остане 30 от 33. Така изглежда нашия отбор, като след първата минута дясното крило ще го сменим с... Или с Лукас Мора, или може и Лозано, знаете ли? Може направо и Лозано да влиза, защото тази карта изглежда доста добре. Притесняваме това, че в центъра нямаме пейс и отделно един централищник, кой беше отвалната? Ето, 65 пейс, човек. Васке също не е много бърз като за десен бек, но това мисля, че ще е проблем. Но да видим какво ще се случи. Най-много съм хайпнат за тази карта, човек. Форлан, още когато видях новите карти герои в FIFA 23, нямах търпение да играя с Форлан и това ще се случи сега. Нова атакуваща тактики, айде да започваме. Така, така, първият опонент, Дехеа. Има ли уау играчи Неймар, човек? Още първи мач срещу Неймар. Шанс! Шанс за опонента! Какво спасяване на облак! Този матч ще е труден. Интересно, между другото, такива корнери по земя с стишката се опитваме да правим в Rivals. Не че бяха много успешни, даже въобще. Гомес. О, Форлан! Форлан! Още един шанс! Форлан, това... Е, как това не е фаул? Как това не е фаул? Напишете в коментарите! Това забелязва, между другото, който е гледал един от последните стримове в Трово, не ни даде някъде около 6, ама като ви казвам, нереални, скандални дуспи, с шпагати отзад. Как това не беше фаул? И от това можеше да последва гол дори за опонента. What? Гомес! Тази атака е много бърза. Чак и Лозано е спрян. Мали, може да изгони, Форлан. Може да изгони Форлан, голяма глупост направих. Червен картон за Форлан. Е, нямаше как да направя по-голяма глупост.
Не. Сам ли прецаках този драфт, може би да. Но разбира се, за първото такова нарушение не само, че имаше фаул, директно ми го изгони играча, за което няма проблем, когато има червен картон да се дава. Но човек, онова положение с Фурман. Не, дали то не ни е доса малко. Попащи се, ще мине ли? Абсурд. Страхотно. О, каква... стига де, човек! Стига де! Това беше 100% положение. И дори с 10 човека натискаме. Не, все още не мога повярвам. Моля ми, пусне Фурман и да си изкарам червей картон още в началото. Това е като една случка с Балотели и Мауриньо. Де цял второ... т.е. цялата почивка между половината Мауриньо му обяснява, че трябва да си изкарва червен картон и той второто половина си изкара червен картон. Това беше в Интер. Разчитаме и на дрибъл и скоростта му. Страхотно! Не! Човек стига червен картон и въпреки това продължаваме да създаваме 100% положение и да ги изпускаме. Ами не, всичко остава в опонента. Всичко остава в опонента. Въпреки това продължаваме да се мъчим. Алба. Гомес! Удар на Гоме, спасяване! С лекота човек се едно му подадох на Дехе. Аките продължават. Ай, какво се случва? Още един шанс. Let's go! Това няма да е Rage Quit. Рейч Куит при положение, че има още 20 минути и аз съм с червен картон на може би най-добрия ми играч. Добре, странно, време за втория матч. Този път срещу Наката, Хоу, Стърлинг, окей. Този път обещавам, че няма да изкарвам червен картон да фролади, ще поиграя малко повече. Сега ще е много смешно, ако има втори червен картон. Лош. Знай си. Гомес тръгва и получават превъзходен пас. Моя грешка, но опонента добре го изигра. Браво. Видяхте! Фреди! Спасяване. Мърда вратаря, окей. Знаех какво ще направи, все пак мина пас. Е това ако беше минало. Не, окей. Много странно. Опонента буквално 70 минути само бяга. За момента това му помага. Работи. Това ще вкара сега, може би не. Само че аз правя страхотни глупости. Паскис. Лозано. Този пас ще мине. И този ще мине. Не! Човек! Защо изпускам толкова много този драфт? Алба! Центриране на Алба! Лозано! Все още! Лозано! Може би късмет, но бих казал, че заслужено водим. Това ли ще би от тук с Наката? А това беше ясно. Браво! Лумберг. Не. Шанс за опонента. Центриране. Страхотна намеса. Браво. Корван. О, какъв пас само за Лумберг. Тук може всичко да свърши. Лумберг! Това е 2 на 0! Let's go и може би втори късен Rage Quit. Или не? Да, втори късен Rage Quit, време за полуфинала. Много изпускам, трябва да си вкарам положението. Две карти герой, трета карта герой. Антонио Обамеянг, добре. Те пасове минават, ужасна игра в защита.
Добре. Смет за нашия отбор. Фурман! 1-1! Но признавам топката, остана с късмет. Защитник. Уй, кой е това, бе? Как така? Но добре си функционира. Маля. Облак, браво. От тук очаквах моят защитник да стигне до топката. Браво. Лозано. Много добра намеса. Мърдаме вратаря, добре, че не оцели вратата. Лошо. Облак! Спасяване. Трябва да се стегне, защото опонента изпуска още едно положение. Лунберг. Добър пас. Хурман. Оооо, човек! Разбира се, няма червен. Не беше последен защита, но... Ай. Да видим сега Хурман! Интересно изпълнение, но до там. Почвам да правя много големи глупости. Бързане. За къде бързам? Просто облак ни спаси. Това беше 100% положение. Ужас! Какво правя? Много слабо играе този мач. Дай фал. Гомес! Това е гол! Не бих казал, че е заслужено, обаче. Водим. Ето, виждате, когато опонент се изпуска и това си казвам. Играя много слабо в защита. По-скоро правя глупави грешки от бързане. Но да, не знам дали е заслужено да водя сега. Миналите мачове трябваше да водя с няколко гола. Но този, не до момента. Не показвам, че заслужавам. Тук шанс е за трети гол. Лозано! 3-1! Иронията. Когато играя по-слабо, вкарвам повече. 3-2. Значи става много сложен. Лозано все още. О! Не, човек! Не ми засече това! Дето цъкнах, видяхте ли? То беше супер нелогично, мисля ли, че така ще го отигра, ако това последва гол за 3-3. Засада до... Човек, това беше почти сигурен гол! Ай! Да, 3-3. 3-3, още човек, още ме яда ситуацията с Лозано. Толкова чиста ситуация и точно тогава ще излезе най-бруталният дилей. Целият матч, целият драфт бих казал даже. Грешка, знаех си. Лозано! Това е дуспа и картон! Това трябва да е дуспа и картон! За топката, Фурлан, той трябва да има 99 дуспи сигурно. Не, 92, окей. Фурлан! Удар на Фурлан! Спасяване, човек! На тази FIFA вкарва почти всяка дуспа и точно тази, точно в този матч, в този драфт е спасена. Може ли драмата да е по-голяма? Не, просто не мога. Това някой, ако може да ми го обясни, това трябва да е и засада. Буквално продълженията, мисля, че опонент сега за първи път минава центъра. Защо като играя добре, допускам голове и изпускам също така да вкарам. Фурман! Още един шанс! Това вече е гол! 4-3! Златната резерва! Това е златното момче на Тей Муйки! Лукас Мора! Let's go! Лозано ще бъде намерен! Лозано! Трябва само да оцели вратата! 5-3! Ще има ли? Този път не съм много късен рейч квит. Лозано и Лукас Мора! Това бяха златните момчета на Чакарини. А сега е време за големия финал. Да видим и отбора на опонента за този финал. Така, окей. Има ли? Уау! Футболисти Килиан Мбапе. Лошо. Диаби е това. Много лошо. Какъв беше
този свичинг в защита. Изцяло мой гол, изцяло мой гол. Лозано. О, каква атака! Гомес, 1-1! Какви пасове! Много бързо връщаме попадението. Вау, Гереда. Как да коментирам? Как да коментирам, не знам. Браво! Сега ще мине ли този пас? Форман. Какъв гол на Форлан? Какъв гол на Форлан? What? Винаги скипвам повторенията, човек, но това, ако опонента го остави, това повторение е. What? Какъв беше този гол на Форлан? Леле. Добре, няма да го видим. Форлан, голям пас, Люмберг! Люмберг! Какъв гол! Човек, Люмберг се усеща страхотно в тази FIFA и някакси много бързо ускорява. Не гледайте пейса. Просто страхотно, наистина страхотен драфт, Люмберг. Лозано. Все още Лозано. О, шанс сега! Форлан! Каква? Каква атака? Тук направо не мога да повярвам какво видях. Все едно гледам повторение на, на финала показ, на полуфинала. Само че с други герои този път. Да я беше Лукас. Сега виждаме Люмберг и разбира се Форман. Двамата великани. Нещо почнах да отписвам този матч, което не е добре. Което въобще не е добре. Ако сега ни вкара един гол, ще не остави последната атака. Ето я. Люмберг. О, страхотно! Не! Тук трябва да имаме късмет. И го имаме. Имаме го този късмет. 5-2. Ето че, след като приключи първото продължение, видяхме Rage Quit. 5-2. Леле, иронията, човек. 90 минути, 2 гола. Пропуски второто полувреме и след това за 15 минутки 3 гола. Спечелен драфт, поне според мен е най-драматичният ми драфт на FIFA 23. Напишете и вие в коментарите какво мислите за тези матчове. А сега е време за наградите. 1 на 0, 2 на 0, 5 на 3, 5 на 2. Дайте ми пак за 100 000. Може ли? Мегапаки, това са, мисля, че предишните награди за предишния спечелен драфт. Мегапаки, Prime Gold Players Pack. Общата цена на тези пакове е 60 000 коинс. Айде видим. Prime Gold Players Pack. Отново ли няма да има дори един борд в тези пакове? Ай, какви са тези драфт награди 80 Morales? Добре. Имаме информ. Имаме информ. Това е супер. Може този информ да спаси наградите. 10. Така направо ще го quick sell, така като гледам. Да, 9000. Окей. Добре. Най-драматичният драфт заслужава и най-добрите награди. Може ли от Мегапака да видя скъп играч? Така. Има поне борд. Но не виждам фойерверки за локал. Това ще е Пелегрини 84. Нека се пак да видим и другите играчи. Може да има по-ниско рейтнат, но скъп. Уу, Ляо! Ляо, let's go! Колко е Ляо? 22 000! Добре, този път съм доволен от наградите. Може би дават даже повече от 22 000. Този път съм доволен. Има ли някои други скъпи? Колко е Пелегрини? Съмнявам се да е много, но само защото 8-4 не. Но Ляо е супер! Така. Видим, някакъв дубликат има. Добре, това ще завърши видеото. Най-добрият ми драфт на FIFA 23. Най-драматичният, с най-добрите награди. Очаквам вашите коментари. Не забравяйте, че сега съм наживо в Рово. Идвайте да гледате стрима. Ще има и Food Champions. Първите награди от Food Champions квалификацията ще бъде много готино. Може би ще цъкаме и кооп с Тишо. Ще видим. Третия линк в описанието. Това е линка за стрима. Ще видим отново съвсем скоро. Чао! Чао! Tap when I speak, all cap with the speech till they caught up in the rapture.
ops, I ride a line with the phrase game. Just take a break, pin a long day. Hit your line, what you fall through with the lights.